тук има два кабела. Маркуча. Два маркуча. Ще го свържим към студената и за целта просто ще развием тук. И сега източваме мивката. Разхлабихме винта и вече развиваме гайката, не? И малко потече даже. Това ще е горе. То се влиза. Защо ли плаваш в другата посока да завъртиш, защото в момента го развиваш? То си пише тук. Горното е вход, долното е изход. In-out. О, случаят е изхода. Да. И Натискаш. Това е на бърза връзка. вземем другия маркуч. Този път от първия път оцелих в някакво върху. Вкарваме този жак. Тук готови сме вече да монтираме самия филтър в главата. Всичко, което трябва да направите е да махнете отгоре тапата и гледайте тук тези елементи да си паснат. И след това леко завивате, докато чуете звука, че се е заключило. И реално филтърът е готов за употреба.